Така... Какво показах по ТВ-то? Представяме ви новия iPhone 15. Яко, какво ли се е променило? Новият iPhone 15 потърпя множество промени. Много хора се оплакаха от бавното зареждане на миналите модели, но ние минахме нататък и сменихме букса за зареждане. Благодарение на новата букса ще можете да зареждате телефона си по-бързо и по-безопасно. Но това не е всичко. Освен това, когато правите селфи, за да не се мъчите всеки път с качването, то автоматично се изпраща във вашия Instagram. Нищо не се вижда. Фак! Новият iPhone 15 потърпя множество проблеми. Текстът ти е по-надолу. Новия iPhone 15 подобрихме и навигатора. Сега Siri ще ви подскаже най-краткия път и никъде няма да закъснеете. Хей Siri, закъснявам, как мога бързо да мина? Карайте направо. Добре, а после накъде? Зарежда. Siri, накъде да карам? Накъде да карам? Също, благодарение на изкуствен интелект и новата ни технология, Siri може да реши която и да е задача по всеки предмет. Готово. Yes! Сега ще стане най-добрият ученик в класа. Здравейте, ето ми го домашното. Не е вярно. Ах ти тъпа курва, умри. Така ти се пада. Получавай. Тъпа курва. Курва. Също, решихме проблема с обажданията. Сега, когато говорите в шумни места, телефонът ви автоматично ще пуска високоговорител. Слушай бе, ти как да влезеш в колото ти? Сега, когато се привернеш, ще те напляскам с колана така, че да ти причерне! От тях ти е повод! И, скъпи приятели, това бяха няколко от причините, заради които сте задължени да купите новия iPhone 15. До скори срещи! Купувам!